Здравейте, приятели! Ето казах ви, ще ги победя. Не ми вярвахте, но победих ги. Ще сбити още два хора. Ще взема малко помощ. Тук превзеха ли града, не знам. Ще доведа помощ. Се ми издава такава. Ужасно, да. Така. Ще е време. Пак тук. Няма марш. Гледай, тя се разпространя на моето пристанище. Марш, тук бържа. Така сега се разтрими армиката. Починете всъщност. И тя армиката си ги разбил хубавата. Така. Бъдя. Към. Така. Добре. Да видим. Помагам с няколко армики. Трябва да стане някакво. Трябва да помогна с нещо. Ще така капла. Спилно също имате върда в мен. Не е така предвиден столицата. Така. Добре. Се бегаш ли? Благодаря. Така. Перфект. Атака. Атака. Така. Добре, за сега се развият нещата. Първушам хода. Боже, каква армия съм. Аз ще ги смачкам, съм се много хубави. Ще ги разбия. Така, къде се коискат? Защо? Атакуват ме. Не. Искате ли боя, Искате ли? Веста ще ме превзема. Защо ми скачи бой, веднагически ви го давам. Никой помага не разбивам армията за себе си, сега воля, сега така кърша, бяга са. Само генерал, че гейко става направо, разбивам, доведам го тук, направо ще често тук. Гейко става, право, гейко става, сега ще доведа армика, ще ги разбия тя. Да довлечам другата армика тук, сега тук ще вземем армика. Трябва са слаби армики, гледам генерала да се пречкат. Така, това е готово тук. Какво трябва да построя? Стейблс. Добре, конница. Супер. Стоя, тя стои така. Тук не почна, просто имам подкрепа в моята войска. Направо аз се превзех. Така е, какво мога да ретрина? Охо. Само да ретрина. Ти още ретрирам. Тази иска не знам защо ми трябва, ще върна отново. Пак да се преразходи така да всичка малко. Така. Ще превзема капла. О, боже. Капла изобщо не е направена както трябва. Има много изсъжнения. Сти барак. Но сти барак. Капла е една от най-неразличните държави. И сигурно ти падна. Просто каква смешка. И това ми дава шанс да разбият тук окончателно гърците. Да поземат целия остров за мен. Пък оправи това къш. Това наглива. Се бъркат в работата. Ще видим. Мошенници. Така, все още се защитавам армиката. А това е града. Като взех от Буртяй. Така тук също се разстрелят армията. Същиката е Ром. Така, защото също съм наром. Така, сега, тук чакаш начин да се върна на кръвта на индианците. Аз да станем. Това е така друго нещо. Така, така, сега, грешка беше да ме атакуват границите, защото сега ще понесат наказанието си.
Зетите ме атакуваха. Ще понесат огромна щита. Така ще формирам групата, ще атакувам, ще разбият армийка, ще атакувам градчето, я да го разбием и него, а така правилно ще го преразделим. Хим наглора. От тук добре разчиства вече, но благодаря на тези, на Ксаген, на Гърса. Ако правиш тези, така, ще ги разбием. Така, тук е нелеп начин да се върнат града с протяйската армия, който не очаква. Аз пък си имам армика, с къде да контактувам.